Добър вечер! Утре времето ще бъде слънчево и топло. Температурите ще продължат да се повишават и максималните ще са между 26 и 35, в София около 30 градуса. Вятърът ще отслабне. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. На Черноморието ще е слънчево, но ветровито. Максималните температури ще са между 25 и 28 градуса. Температурата на морската вода достигна 26 градуса по южното ни крайбрежие. Вълнението на морето ще е около 2 бала. Слънчев ще е денят и над планините. По билата ще духа до умерен северен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е 24, а на 2000 метра около 17 градуса. И на Балканите ще бъде слънчево. Само в крайните западни райони на полуострова ще има временни увеличения на облачността и на отделни места ще превали и ще превърми. Ще продължи да се затопля. Над Франция и Средиземноморието температурите ще бъдат по-високи от обичайните. Над южната половина от континента ще бъде слънчево. Временни увеличения на облачността и краткотрайни превалявания ще има в Западна Франция и Италия. Дъждовно ще е над по-голямата част от Европейска Русия. У нас през следващите дни ще е слънчево и почти тихо. Ще продължи да се затопля. Часовете около и след обяд ще бъде горещо в неделя с максимални температури между 32 и 37 градуса. По-ниски ще са стойностите по Черноморието между 27 и 30 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!